Когато слънцето погали косите ти и мрак се спусне в нощта, аз ще те чакам там, мила моя. Ще те прещам с... Уважаеми зрители, февруари месец е. Време е за любов, време е за един от най-интересните празници, така широко спекулиран в света. Знаете ли, че на 14 февруари се произвеждат 101 милиона бомбона? Значи това е много интересно. Ще има любов, ще има много нещо. Все пак 14 февруари в навечерието сме на един от най-любовните празници. Празника на смешните стихчета, на поемите, на цветята, на любовта, на секса. И на още нещо. Как ще празнуват хората тук в София? Изобщо смятате, че трябва да се празнува този празник? Ще разберем точно сега. Госпожице, ще празнувате ли 14 февруари? Не. Защо не? Защо трябва да го празнувам? Това е смислен празник. Смислен или безсмислен? Безсмислен и смислен. Имате ли си приятел? Да, имам си. Чао, чао. Благодаря ви. Чакайте да ви питам, ще празнувате ли 14 февруари? Аз ще си ходя с вас. Защо няма да... Защото съм извън тълпата, не признавам такива празници. Защо? Защото смятам, че всеки един ден трябва да ме обича. Имате ли си гадже? Да. Чао, чао. Здравейте, госпожо. Смятате ли, че трябва да се празнува 14 февруари? Непременно. Защо? Много празници. Първо, празник на влюбените. Млади, по-голями. Вие ще празнувате ли? Да. И А ще гледате ли 50 нюанса сиво? ще гледам, но къде да ги намеря? Трябва ли специален ден да се показва любовта на хората? Ами не мисля, защото любовта е за всеки един, независимо от неговия происход, независимо каква религия изповядва, от къде идва, от кой край на света. Ето сега разбирам защо си го хванала за гадже. Хубав ден ви пожелавам, благодаря ви много. Ще празнуваш ли 14 февруари ти? Не, Защо? защото съм на работа. Какво ще работиш? Ами, работя в цесарски магазин. Значи има ли много продажби? Ще има ли много Надявам продажби? се да има, да. Аз ви, примерно, ако бях момиче, чак да се изкефа на някой към шик. Към шик. Да, а ти би ли се зарадвала на към шик? Имаш ли си гаджети? Не. Еми как ще го празнуваш тогава? Гледайте какви сте се откиши, що да не ви питам? Много сте готини. Ще празнувате ли 14 февруари? Любовта през цялата година трябва да се подкрепя. Как? Здравейте. Ти си роза, ти си крен, ти си щастие за мен. Впечатлих ли ви с това? Ще празнувате ли 14 февруари? Ми да, С кой? с моя приятел. От колко време сте заедно? Ми 3 месеца. По подаръците може всеки да ги подари. А ти мръсница ли си? Всеки малко би трябвало да бъде мръсница все пак, защото... Защото иначе сексуалният живот става скучен. Да. Вие ще празнувате ли 14 февруари? Мога да се каже. Значи си имате приятел. Нямам. Как това да не чакаш сега това момче? Да, това момче. Ето виж, малко. Вижте, как му си заговорихме за 14 февруари и викам, ще празнуваш 14 февруари и тя вика, да, имаш си гадже, нямам. Значи вие те първа започвате да се запознавате. Да. Ти мисля, от колко време се познаваме? Колко време се познавате, как станаха нещата да ви се случат? Ти утре букети трябва да избираш, Ще трябва, да. Да кажем, едно меченце, така плюсна играчица, едно букетчица. Ама рози или нещо? Да, рози естествено. Ама колко рози? Една, две? Повече от 20 рози. Не обичаш ли къмшици и такива неща? Не бих казал, не. Така да си поговорим за любовта с вас. Виждам, че опитна ли сте в любовта? Опитна съм. Няма да ви питам на колко сте години, изглеждате много добре. Добре, на колко сте години? Колко изглеждам? На 25. Точно толкова. И аз съм на 25, затова може, ето виж, ние според мен, имате ли си приятел или може? В момента не. Хубаво е, по принцип е хубаво, да. Добре, не ви ли се повръща от тия плюшени играчки, от тия Връща ми сърца? се, не съм казала, че е смисъл да излезнеш с любимия си човек и да... Смисъл, това не означава, че точно на тази дата трябва да го направиш. Всеки ден трябва да се прави това нещо, но някакси създава настроение това цялото плюшено нещо и с сърца и така нататък, така че това си личен избор. Според мен, щом хората чувстват щастливи на този ден, не го празнуват. Уважаеми зрители и приятели, какво разбрахме днес от тази анкета, че почти всички момичета си имат гаджета. Или казваха, че си имат гаджета, може би защото съм супер грозен. Не знам и аз. Приятно прекарване на всички празници, които следват. Обичайте се, правете хубави неща, спукайте се от пиене на вино и каквото там искате. Аз бях Лазар Вълчев, а вие гледате най-яката музикална телевизия в България, BG Music Channel.